Отиваме да си видим щанда на най-голямото EV Mobility Show в азиатската част на света. Ами, хубаво е. 5 неща, които са много важни за пътуването до Истанбул. Хубаво е да спреме на бърза зарядна станция около град Любимец, 400 кВт, Електрип, Свиленград, където може да изберем между Kia, Електрип и Финес. С красивата Kia се намираме на станция Електрип. На границата да не си купуваме винетка при излизане, защото може да пътуваме 15 дни и на връщане да платим на КПП-то. Трето нещо, в Истанбул избирайте хотели с зарядни станции или паркинги с зарядни станции. Ако няма, изберете под Галата, има New Istanbul Mall, където има доста зарядни станции и много хубава храна. И последно нещо, внимавайте по магистралата до Истанбул, имайте минимум 280 км и има много малко DC зарядни станции, на които може да зареждате. И най-важното нещо да ползвате Тралба Електрик. Букваш си стая, получаваш бонус котка. И защо такъв режим? Смисъл? Ние сега не можем да си го пуснем в TikTok. Влог 4 започва малко по-различно от останалите влогове. Пътувам с твърдо ДБГ. И 2 дни преди колегите да дойдат в Истанбул, за да ги заведем на най-голямото EV Charging Show. Но до тогава, хайде сме! Малко полезно инфо за полетите. Аз пътувах с Pegasus Airlines, което ме доведе на летище в Турция, на което никога не съм била. Но това няма никакво значение, защото билета заедно с багажа беше 70 лева в посока, така че Сабиха Гюкчен. Thank you for having me. На Любимец, която е с мощност от 400 кВт. Стартирахме зареждането. Дени, покажи как стартирахме зареждането. С картата. С картата на Travel Electric. Мислим да заредим за около 10 на 15 минути и може би това ще ни е единственото зареждане до Истанбул. Може да спреме на няколко други зарядни станции, само за да тестваме зареждането с различните оператори. Дени, помахай. Едно нещо е сигурно. В Истанбулското метро винаги има място за още един experience. Okay. Thank you. Bitte. Teşekkürler. Ами, Турция, като турците си митче ще ядеш. Всъщност сега осъзнавам, че това си е истинско долче фар ниенте. Като се променят плановете, отиваме в Топкапы, защото сме тук, така или иначе, така че хайде. Hello. Welcome to Topkapi Palace, ordered to be built by Sultan Mehmed II. They were very cold. Ами, хубаво е. I'm trying to vlog the whole thing. You wanna be in the vlog? Say hi. Hi. Еми, хубаво е тук на галата на Босфора на разходка. Няма да крия. Hadi. Hadi. Hadi go. Hadi gel. Hadi Gel. geliyorum. Ya la la la.
букваш си стая, получаваш бонус котка. Тя просто иска да идва в София да става софиянка. Ще говоря с Роки и ще се върна. Правим опит за синята джамия и Ая София днес пак в ден 2. Малко вали. Се оцеле. Пролетен дъжд. Вали! И ние си пориме с електричката и вън къде си вали. Да разкажа малко повече за нещото, което правя. Букнах си в Get Your Guide. Естествено ще оставя линк. Тур, който включва синята джамия, където сега се намираме. Ая София и базилика Цистерната. Нещото, за което най-много се вълнувам. Но митинг пойнт отпред пред Султан Ахмед джамията, 10 часа, 90 евро за трите забележителности, плюс опционален тур с лодка по Босфора. Днес с това време по-скоро може би не, но готин гайд с слушалка и 3 часа за убиване в джами, бивши църкви и ще видим какво е в цистерната. Малко на по-тихо. Едно от местата, за които много се вълнувах в Истанбул, беше точно базилика Цистерната. Изключително внушително съоръжение, което е свързано с аквадуктите на града и събира вода за Топкапы дворец, който се намира точно над нас. Но със сигурност, ако имате път насам, трябва да се види. Внушително, красиво, цветно и различно от повечето неща, които могат да се видят в Истанбул. Препоръчвам да си вземете Skip the Line билет, защото опашката е изключително дълга, но си заслужава. Хайде! Сега тук пак ли слизаме? Не. Ето, отвори се бариерата за нас. Сега снима видео според мен. Верно ли снимаш видео? Видео ли снимаш? И защо в такъв режим? Ето? Ние сега не можем да си го пуснем в TikTok. Morning walks. Morning walks. How nice is this one? Кажете къде сте тръгнали. Отиваме да си видим щанда на най-голямото EV Mobility Show в азиатската част на света. Чертавам. Може и да има по-голямо, но ние не го знаем. Може би да добавим. И падам, то кафето ми тректапки се вдигат. Тук матриц. Само дете го прибрал обратно в чашата. А ето го експоцентъра, бе. Меркези.
Какъв паркинг ти викат някъде се паркира? Значи аз не съм казала такова нещо на баба ти в ръчилото. Може да им покажем нашата колаборация с Мотофоя. Dünyasını daha erişilebilir ve verimli hale getiriyoruz. Tek uygulama ile farklı operatörlerde ve şehirlerde buluşuyoruz. Кажи за влога къде дойде. Кажи за влога къде дойде. Дойдох на място, което Ангела ми препоръча и отново останах доволен. Зареждам. Свети зелено. Работи. Маргарет Улф Хънгърфорд е казала: красотата е в очите на гледащия. А Истанбул сякаш има толкова лица, колкото са очите, които го гледат. Във влог номер 4 събрахме две напълно различни гледни точки на хора, гледали по едно и също време едно и също място. И независимо коя от тях избирате за своя, едно е сигурно. Скритите под хаоса на модерния ориент детайли, дълбочината на историята и милионите малки откраднати моменти на това място, толкова тясно свързано с корените на Балканите, винаги чакат да бъдат открити. Единственото, което ние се опитахме да провокираме у вас, е любопитството и смелостта да ги потърсите. Всичко останало е по-лесно с Travel by Electric. Благодарим ви, че споделихте времето си с нас и до следващия път. Роки, какво ще кажеш да си вземем една котка?